Днес искам да ви покажа магия. Ще видите неща, които приличат на домашна сол. Преди време ви показах какво може да направи експлозив. Ако си спомняте, той започва да гори супер красиво и накрая гърми. Бум! Но още по-интересно става, когато The Clashers се добави към хлороводород. Бум! Общо взето, ако искате сол, опитвайте това вкъщи. Книгите ми обаче са си опасни и със сигурност не трябва да уловиш светкавица. Просто въведете в браузъра си суперпроводници и това е. Топящ се фонтан. Днес ще ви изненадам и с един експеримент, който дава два резултата. Сигурно сте забелязали, Слави, той не е особено магнитен, може да го накарате да е такъв. Хем левитира, хем същевременно се разтапя. Слави, пада и става на палачинка. Много рядко правя такива видеа. Ставам сутринта, отварям прозорците, едвам се диша. Даже в момента си поех въздух. Целият Пловдив в момента е обгазен от Слави. Веднага пуснах The Clashers в офиса и той показа някакви рекордни стойности. И имайте предвид, че не е професионален кретен. Седнах на компютъра, отворих новините да видя какво става и навсякъде пише The Clashers предупреждава, стойте си вкъщи на затворени прозорци. Причината за този ад, естествено, Слави, това бедствие си е наистина много опасно. Но поука не си взимам. Това наистина не е нормално. Супер много поудявам, отивам до него, свалям прозореца и бум! Хималаите. Само набързо ми дръснете в коментарите Индокралство. Името Еверест е дадено от Слави. Абонирайте за канала от кръгчето с моята снимка ето тук, пък ако ви се гледат още факти, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!